Здравейте, вие сте с работилница за вкусна храна, а днес ще ви представим рецепта за супа от печени зеленчуци. Като за начало трябва да подготвим нашите зеленчуци, като разрежем тиквата, почистим отвътре, обелим морковите, обелим и лука и си подготвим и другите зеленчуци, както виждате съм направила и аз. Преди да сложим зеленчуците да се пекат, трябва да ги посипем с сол. А след като сме ги посипали с малко сол, добавяме и малко олио. След като сме сложили солта и олиото и сме вкусили нашите зеленчуци, е време да ги сложим във фурната, като аз първоначално ги сложих на 180 градуса и след като мина малко време промених на 160-150, но в крайна сметка е важно зеленчуците ви да се изпекат добре и да са меки, така ще разберете дали са готови. Като нашите зеленчуци вече са готови, премахваме ненужните неща, а именно ако има обелки, кората на тиквата и ако евентуално са останали още семки, махаме излишните неща и сме готови да пасираме. Като сме махнали ненужните неща, слагаме нещата, които ще ни трябват в купа и пасираме. След като сме пасирали добре нашите зеленчуци, добавяме 1 литър вряща вода. След това пасираме пак. Да е време да добавим и сметаната за готвене, тя трябва да се умеси добре с нашите пасирани зеленчуци, но като цяло вие може да използвате и мляко, ако така ще ви харесва повече. Като сме прибавили сметаната или млякото, няма значение, както вие прецените и както на вас ще ви харесва повече, започваме да бъркаме, докато получим нашата консистенция. Ето и крайният резултат на нашата супа. Получи се доста добре, беше вкусна. Само искам да вметна нещо, че ако крем супите не са вашия вид супа или не обичате чушки, може би тази рецепта няма да ви хареса много, но също може да я пробвате, за да разберете дали ви харесва. Лично не обичам толкова много чушки, така че на мен чушките ми бяха малко повече в тази рецепта, но се надявам да оцените рецептата и поне да я изпробвате. Рецептата ви е харесала, може да се абонирате за още такива рецепти и не забравяйте, че лесното и бързото винаги може да бъде вкусно.